Здравейте! Здравейте! Не, дай пък. Си какво правиш? Капвам си багетка. Все още сме в клуб. Не мога. Смисъл, той не излиза просто. Да? Добре дошли в Париж! Здравейте! Здравейте! Добре дошли в първият ни влог и първата дестинация от The 12 Project. Супер много се вълнуваме, защото сме в Париж! Да! Сега сме точно пред малката триумфална арка, която се намира точно пред Лувъра. И сме много щастливи, защото Атки много ни харесва. Слънчето пече, страхотно е. Точно пред Мона Лиза сме в момента, Мишето снима. Много е хубав целият музей. Бързахме да следи, да, дойдохме по-рано, за да избегнем опашките и аз съм много щастлива, защото както виждате сме най-отпред. Вижте, зад нас има хора, но не е толкова пълно, колкото по снимките. Първи сме, дойдохме в 9, така че... Добре, че си ни събуди рано, за да дойдем. Да, така че ако искате да видите Мона Лиза, определено по-раничко. Елате рано. Вече 11:30, започнахме към 9 и малко и почти не сме го обиколили. Огромно е просто. Да, има още много какво да видим. Хубавото е, че на входа раздават карти, т.е. не ги раздават, може да се вземат от информация и е много хубаво написано на тях през кои зали се минава, откъде до къде трябва да се мине, за да се стигне до място, на което искаш да стигнеш. Така че в момента караме по картата и не сме се загубили, няма и да се загубим. Остава ни може би още около час разходка. Намираме се в залата на египетските антики и тук що разбрахме много интересна история. Оказа се, че египтяните са имали много интересна традиция. Ако мъжа умре преди жената, убивали жената, за да ги погребат заедно. Ако жената умре преди мъжа, съответно мъжа си е оставил жив. Което изобщо не е справедливо. A few moments later. Намираме се пред Венера Миловска. Венера Миловска, да. Тя зад нас. Малко открихме я най-накрая. Но я намерихме, да. Между другото, пред нея имаше страшно голяма опашка, както пред Мона Лиза. Обаче в момента, в който застанахме тук, всички се разотидоха, така че знаеха отпред. 1 hour later. О, там стана много яка. Вече сме пред Лувъра. Точно се облякохме, защото до сега си правихме фотосесия без якитата и без връхните дрехи. Студено. Умряхме от студ. Вече сме облечени. Ето ни. Отзад е Лувъра зад нас. Беше много хубаво вътре. Много ни хареса, много сме доволни и сега отиваме да хапнем нещо. И после продължаваме към Нотърдам, към моста с кардинарите. Да. На моста с катинарите сме и сега ще си закачим катинарче. Наш пише, не
пише? Пише Париж. Нямаме маркер да напишем The 12 Project, обаче така си го наричаме. Да. Това е катинарчето на The 12 Project и сега го закачаме при останалите. Елате да видите. Ето го! Също си закачихме катинарчетата на моста и отиваме към Нотър Дам. Да! Ден. Супер студено е и вали сняг. Да, ние сме точно под Айфеловата кула. Но умираме от студ. Супер студено е, просто ако ви покажа с колко пласта дрехи съм. И съм с две якета, едно върху друго. И да, аз си е гола, просто... Не съм гола. Да. Даже съм с жилетка, с тънък черпогашник е. Това черпогашник е един върху друг. Аз съм с две якета, едно върху друго. Но все пак сме в Париж. И вали сняг! Опитваме се да мислим, че е приказно и вълшебно, коледно. Казаха ни, че е много рядко срещано да дойдеш в Париж и да вали сняг. Затова все пак много е красиво. Аз позитивно. Според мен е супер готино. Ако може би не беше -1, щеше да бъде наистина приказка. Дай да се обърнем да видят хората зад нас клетката. Ето! Айфеловата кула! Чакай! Да, поне сме тук. След малко ще ви включим от Трокадеро, ще го изкачим. Дано да не е много хлъзгаво, защото дори не сме с зимни обувки. Аз съм. Аз не съм. Да, и после сядаме да пием кафенце, защото на топло. Умираме от студ. Да, след малко. Не знам дали точно така се произнася, но са ми любимите макаронси. И сега отиваме към Триумфалната арка най-накрая. Това излиза с едно имам одеяло върху себе си на шал. Да, а после ще хапнем нещо вкусно. Намислили сме много готини неща, за които ще може да прочетете подробно в блога на Foodpanda. Ще има линк долу в описанието. Така че за това, което сме яли тук в Париж, всичко подробно може да разгледате там. Намираме се под Айфеловата кула! Да! Ето я! Малко гаден ъгъл, но нека я видите. Много е красиво, просто уникална е вечер. Наистина съвсем различно е, просто целият експириенс е съвсем различен, ако дойдеш вечер.
Да, много мислихме дали да се качим сега на нея, защото най-вероятно гледката е прекрасна вечер и целият град свети, но решихме, че ще го оставим за следващия път. Тъй като топа е затворен в момента и не можем да се качим до върха, можем да се качим само до първия или втория етаж. Да. Ние решихме, че искаме да се качим до върха, затова просто ще го оставим за следващия път. Да. А и другото нещо е, че е лошо времето и е малко мъгливо. Доста е мъгливо, сега ще ви покажат върха изобщо. Не се вижда. Почти не се вижда. И най-вероятно, ако се бяхме качили, нямаше да видим това, което ако времето е хубаво. Абсолютно. Така че следващия път се качваме задължително. А сега се насочваме към въртележката до Айфеловата кула, защото ни предизвикахте да се качим на нея. И сега отиваме натам. Да, взимаме ви с нас и ще направим включване след малко оттам. Хайде! Седнахме да вечеряме в едно традиционно френско ресторанче с изглед към Айфеловата кула. Не знам дали ще я видите, но няма да мога, но тя е точно тук. Да, просто навън къде е много хубава. Има мъгла и не се вижда, но е точно под Айфеловата кула и сме много щастливи. Сега ще ви покажем какво сме си поръчали. Охлювите, може да видите как изглеждат. За първи път ядем, сега ще ви покажем как се ядат охлюви. Да, въпреки че не сме ги яли никога. Гледахме клипче в интернет. Ето това е щипката, която се използва. И с тази виличка трябва да набудем охлюва. Мишто вече си го взе, аз си взимам моя. Ето така с щипката. Набождам с виличката. Охлюва е с някаква смес, предполагам, има сос, да, зехтин и някакви билки. И сега за първи път ще опитаме. Правим ли го? На 3. Хайде. 1, 2, 3. Хора, има вкус. много е вкусно. Дъвчи. Има вкусна. Има чесън, със сигурност има много чесън. Има вкусна багета с чесън. Да, смисъл на хлебче препечено с чесън. Не, може би заради чесъна, а месото има вкусна. Чакай да си хватна още един, защото ми хареса. Месото има вкусна. Не знам, според мен със сигурност няма вкусна багета, по-скоро има вкусна някакво странно жилово месо. Не беше толкова. Да. Може твоя да е бил по-жилов, моя може да е бебе и да не е. Бебе! Аз взех старец. Добре, аз ям втори. Харесва ми. Истина ли? Да, сериозно. Вкусен е. Ето, първото предизвикателство, т.е. мисля, че второто предизвикателство, защото вече се возихме на въртележка, второто предизвикателство е успешно. Yes. Тикче.